Желанието дойде така много спонтанно, обвързано с хобито да чета, любовта към литературата, към различните литератури на народите и постепенно, така съвсем естествено премина в желанието да се занимавам професионално с това. Това беше моят избор, който в момента, в който завърших Югозападния университет, не беше толкова осъзнат. Аз просто исках да пробвам, за да видя дали това е нещо, което е малко по-различно, малко по-интересно, малко по-темпераментно, малко нещо, което да ме пренася на различни места, да пътувам, да работя в по-голям екип. Това беше моето желание. Аз съм икономист по образование, втората ми специалност, така да се каже, е журналистика и застъпвам, ако щете, това, че според мен един журналист е хубаво да има квалификация в една област, което ще му помага да бъде по-качествен в работата си. В телевизионния център имаме всъщност обновления. Последните ни попълнения са хора, които са завършили Югозападния университет, завършили английска филология, завършили културология, завършили българска филология, но това са хората, които по някакъв начин започват при нас и в течение на времето осъзнават това ли е техната работа. До сега не са се отказали, харесва им и се учим в движение, защото общо взето това е занаят, който се надгражда във времето. Радио Благоевград, всъщност, Доби каза, че в една сграда, но нека да се похвалим, че това е единствената сграда в България, която е строена специално за радио и телевизия. Дори в националните медии те са пригодени, което говори за един стандарт на технологични изисквания, защото все пак си има изисквания, за да бъде звука, картината чиста, качествена и да достига до вас. Българската национална телевизия, Българското национално радио, това са обществените медии. Ние имаме обществено вменен дълг да информираме всички слоеве от обществото и слава Богу държим, както се казва, рейтинга по авторитет, по доказан професионализъм и затова просто чисто от любопитство пък чуйте едни новини на националната телевизия, на колегите от регионалния център. Заслушайте се в радиото, защото звучи много хубава музика, която в общината ни привлича повече хора. Нещата там са по-кратки, много бързо може да научите какво се случва. Вестниците колкото останаха, имате тях, за да сравните какво се случва. В журналистиката има винаги момента, в който ти винаги трябва да се готвиш, нови неща, които научаваш, експерименти, на които подлагаш и себе си. И непрекъснато трупаш нови знания. Това е нещото, което задържа много младите хора и което им е интересно, и всъщност те искат много от нещата, които виждат около себе си в тази младежка аудитория, да я превърнат в телевизия, което е много интересно, или пък в радио, защото слушам предаванията на колегите. Това искат те да виждат отражението, но основното е, че това са хора, които могат да боравят със словото, хора, които могат да разказват увлекателно, хора, които знаят какво означава прецизност на текста и голямата отговорност, която предприемат. Затова ми е особено приятно, че съм сред филолози, които абсолютно осъзнават цялата тази отговорност. Вие сте всъщност нашата надежда, че ще продължите с този чист български език и ще обновите по-нататък медиите, защото медиите са една от възможните реализации на студентите, които са завършили българска филология, но както каза професор Кирил Топалов, филологията е толкова широка като приложение, че филолози може да намерите от висшите ешелони на властта до най-различни видове изкуства.